Ко правиш, бе? Добре вечер, за втори път, защо не направиш шурка, не мога разбора, не го ли засеча? Защо? Еми тогава, за втори път я правиш тази грешка. Доста взето е добре. Точно ти ще направя аз. Обаче мъжката играят, няма чакъл, няма нищо тук добричката курва, бро. Оооо, заболя! Thank you.